преди всяка изложба шеф Стамбулов подготвя скулптурите. Използват течен шоколад и оформят телата на статуите. А за експозицията във Велико Търново те са се увеличили с 2 и са станали 10. Едната е раждането на Венера, а другата ще бъде изложена точно на 14 февруари. Тъй като е много скъпо изкуство шоколада и за да се случи това нещо, трябва задължително да бъде в форми да се прави. Няма как да се случи да се дялка, той е ронлив, чупи се. Голямата тема на изложението в Велико Търново е Свети Валентин, споделя шеф Стамбулов. Самият той твърди, че е опитвал хиляди видове шоколад в цял свят. Много шоколад съм опитвал през живота си, много различен. Аз съм бил 10 години и съм дегустирал шоколад във Франция. Тази година последно трябваше да бъда, но вече на възраст, която се променят вкусовите рецептори след 46 години и хората тогава вече не ги канят да бъдат дегустатори. Всичкият използван шоколад може да се преработва многократно, но вече не става за ядене, споделя Ради Стамбулов. По думите му, ваянето на сладкото изкушение е бутиково изкуство заради цената, която всяка година расте. Причина за това е повишеното потребление в Китай и Индия.